кажа, че всичко, което ще чуя зрителите на сега е лично моя гледна точка. Най-малкото, което бих могла да кажа за себе си е, че съм моден експерт, за да давам някакви оценки. Но ако, например, сравняваме французите с българите, според мен основната разлика идва от разликата в менталитета и съм сигурна в това, което казвам. Тук, например, няма как да видиш младо момиче, облечено като ефтина чалга певица, за да не казвам нещо по-лошо, или пък мъж, който е сложил всичките си в кавички една върху друга маркови дрехи, за да могат всички да видят, че той вероятно разполага с някакви финансови средства. Колкото повече възможности имат хората тук, толкова по-семпо са облечени и толкова по-незабележими и дискретни са знаците съответно на скъпата дреха, която имат. Всички знаете, че нали, характерно за Франция е, че липсват абсолютно всякаква показност и мисля, че точно това издава техния стил. Примерно, младите момичета по улицата доста често могат да бъдат срещнати с тесни клинчета, панталончета или дънки, с удобни обувки тип балеринка. Разбира се, сега за зимата бутушите са използвани, но през останалото време точно тези обувки, широки туники и много аксесуари. Предимно по косата, диадеми, цветя и разбира се шала като един моден аксесуар, който не липсва нито при мъжете французи, нито при жените. Никога другото, което е характерно, не можеш да видиш и дама, която е сложила целия грим, който има вкъщи върху лицето си. Затова пък французойките никога не напускат дома си без очите да са подчертани, без очна линия, без молив или спирала. Залага се на нежната красота и смятам, че французойките имат доста голям успех сред мъжете, успяват да впечатлят мъжете си, въпреки че не са направени, сякаш излизат от някакъв нощен клуб. Сега, според мен, истинската класа вече се забелязва при по-възрастните дами и господа, като се смята, че те са с по-високо положение и възможности и могат да си го позволят. Това е една от съществените разлики между хората, които са на същата възраст в България. Знаете как обикновено изглеждат 40 и между 50 и 60 години българите. Друга съществена разлика е изключителната практичност на французите. Мъже на много високи постове и с добро положение често и дори основно могат да бъдат забелязани в малки тип женски коли или в метрото. В България, вероятно, тази ситуация би предизвикала... Защо пък в женски коли? Този човек. Ами не, защото трафикът тук е ужасен. Затова много често по улиците и почти всеки предпочита да кара малка количка. Дори мъжете, това по никакъв начин не издава, че той има различна сексуална ориентация. Защото представете си в България един изтупан мъж с положение в... Сега нали не мога да споменавам марки, но всеки знае малка, типично женска кола. Да. Би изглеждало смешно. Но хората не ги интересува. Возят си се на метрото, гледат да им е удобно, предпочитат да си спестят 2 часа чакане в задръстването, вместо 15-те минути с метро до всяка точка на Париж. И не ги интересува това, че когато пристигнат в офиса, всичките колеги няма да видят той с каква кола е. Обикновено кола взета на лизинг и специално говоря в България и после се чудят въпросните хора как да си плащат бензина. При мъжете все пак аксесуари, които издават положението, да речем, задължително добър часовник или нещо друго. Задължително добър часовник и хубави обувки. Да. Лично това, което ми прави впечатление, шалчето, разбира се, или някакво фишу, но някакси самата визия, самото излъчване на мъжа издава, че той е от някаква класа. Дори така, като погледнеш лицето му, как то е поддържано, как винаги е избръснат, напарфюмиран, косата. Зъбите със сигурност са много поддържани, няма защо да говорим. Мъжете, французи, често ли си правят маникюр, примерно? А и въобще жените този френски маникюр прославутя, да ти видят твоите ръце. Виждат ли се? Аз с френски маникюр. Точно. Разказвай сега. Френския маникюр действително е доста предпочитан сред французите и сред французойките в модните салони. И в това отношение искам да кажа, че България не изостава много. Виждаме от Франция. всъщност, само да ти кажа, виждаме в момента точно как една азиатка, мисля, че ти прави и френски маникюр.
Да. В салона, в който ходя, всичките маникюристки са азиатки, не знам защо. Но точно тя ми каза, че почти всички дами, които посещават салона, предпочитат именно френския маникюр. Той по никакъв начин не е по-различен от този, който ние си правим в България. Единственото така, което ми направи впечатление е, че накрая ме сложиха на една машинка, която е като вентилатор, за да изсъхнат ногтите по-бързо. Може би в България също има такива, но аз лично не съм попадала. Иначе цената само на лака е 10 евро, което е точно като при нас, но пък ако искаш да ти направят почистване на кожички и другите съпътстващи манипулации, цената вече е около 25 евро. За мъже, това, което ми каза дамата, е, че мъжете също ползват доста често услугите на професионалните маникюристи. За тях има една специална цена и твърда от 20 евро. Но пак казвам, това, че мъжете залагат на маникюра и ходят да си правят такова нещо, по никакъв начин не означава, че те са с различна сексуална ориентация от мъжката. Защо пък френския маникюр се казва точно френски? Не можаха да ми дадат отговор на този въпрос. Може би французите не дават отговори на въпроса защо френската любов е френска, както и шведите не знаят защо шведската тройка е шведска. Но това са вече други теми. Много звезди от Холивуд, да кажем, и въобще от света широк, носят френски маникюр. Това вероятно не е случайно. Ти имаш ли някакви наблюдения? Може би е много стилен и отива на различните тоалети. Не трябва да се съобразяваш. Един хубав френски маникюр отива на всичко, защото идеята на френския маникюр е ногтите ти да изглеждат максимално естествено, чисти и къси, не онези дългите такива. Затова и много от световно известните дами го предпочитат. Сред четирите, които особено много прибягват до френския маникюр, това е нашата любимка и любимка на французите Ева Лонгория, Виктория Бекъм, Лейди Гага, за мое голямо изненадване. Всъщност виждаме Виктория Бекъм сега, да. Тя си прави френски маникюр, но не типичния френски, е доста по-шантав, разбира се, и по-екстравагантен. Тя не може да е като другите. И също Бритни Спирс. Последните две се изненада за мен. Хайде, първите две дами, добре. Да. Но другите две не знам защо, но те се слагат като едни от фенките на френския маникюр. И сега вие ще ми кажете дали, за да завършим темата за френския начин на живот и стил... Сега ще видим дали имаме време малко за френските, за стандартите. Имаме ли, колеги? Интересно е много тази тема, ще я претупам за една минута. Да, имаме малко време, така че кажи ми, скъп град ли се оказва за живеене Париж? Ужасно скъп град. И в тази връзка сега ще кажа няколко цифри, след които нашите зрители съм сигурна, че ще се почувстват щастливи, че живеят в България. Първата от тях е 10 000 евро. Това е цената на 1 квадратен метър жилищна площ в Франция. И това говоря за средна цена, не за цената в най-скъпите квартали. Между 8500 и 10 000, но горе-долу е твърдо застъпорена на 10. Така че представете си едно малко двустайно жилище от 55-60 квадрата, как сметнато по 10 000 евро, това си е половин милион евро, откъдето и да го погледнеш. А наемите високи ли са? Наемите са ужасно високи и затова често срещани за взимане под наем са жилищата, които са с квадратура 9 квадрата и половина. Това е една стая почти. 9 квадрата? Правете сметка какво е 9 квадрата и половина, но 9 квадрата и половина струва 450 евро на месец наем, който се плаща. Но това е, наемаш една стая в апартамент заедно с хазайка или това е цялото жилище, в което имаш и баня и... Това е цялото жилище. Много разпространени са точно тези жилища, защото са малки и стават точно за един човек. Аз съм ходила в такова жилище и в него присъства абсолютно всичко, което е важно и достатъчно за един човек. Едно легло, малка мивчица, една печка, едно гардеробче и съвсем миниатюрно помещение, в което има душ и тоалетна. Абсолютно няма къде да се обърнеш, разбира се, но нямат пари хората да се разпростират в по-големи площи. И между другото така са направени, че те са големи 9 квадрата и половина, което е минималната площ, за да може едно жилище да бъде давано под наем или да се използва въобще за живеене. Затова минимум са по толкова. Много често можеш да видиш семейства, които живеят семейства с по 2 деца, които живеят в 20 квадрата студио. И най-интересното то е студио 20 квадрата, нормално една стая е 20 квадрата, а в тези 20 квадрата има всичко.
Има спалня, има легло и това, което аз съм виждала е, примерно, малките детски стаички, които са сигурно един на един, не мога и аз да обясна колко са малки, но 2 легалца, едно върху друго и отдолу е оставено място за бюрото с един стол, така че всичко е функционално. Етажирано. На етажи, но пък е толкова функционално подредено. При нас площите не се използват толкова функционално. Петя,